И така, какво става, пичове? Това е Мешо Фитнес. И днес ще пробваме всички тези ластици, които Иванчо си ги взел от тема, ладно. Целта е да намерим ластик, с който Метко, нашият приятел, който не може да направи едно набиране, да може да направи едно набиране. И така, нека да започнем с жълтия ластик, който предполагам е перфектен за разгряване или нещо такова. Като цяло ластика не беше зле, затова ще му дам 6 от 10. Но все пак това не е ластик за набиране. Така, следващия е червения, който е малко по-добър. Като цяло този ластик е доста подобен на жълтия, затова не можахме да определим какво точно можеш да правиш различно с него и затова най-накрая реших да правя кофички. 4 от 10. Следващия ластик. Вау! Този е някакъв супер стабилен. Това е по-скоро за набиране. Да, буквално. Нека да видим. Този ластик ми се стори много лек до такава степен, че едвам се усещаше разлика измежду упражненията. 4 от 10. Нека да видим последния. Лилавия, който е... Този ластик беше най-здрав от всички и изглеждаше обещаващо в началото, но... Значително по-лесно, обаче се усеща да те дълпа нагоре. Това е същото. И лилавият ластик ми се стори обещаващо, но това може би щеше да е различно за Метко. Сега Метко ще се пробва да направи набирания с лилавия ластик. О, ти сме, да. Целта беше да видим дали тези ластици са beginner friendly и за жалост нито един от тях по-отделно не е beginner friendly. Въпреки това решихме да пробваме и с двата най-силни ластика заедно. Еми, в крайна сметка, ти колко плати за тях? 25 лева. С 25 лева от темото... Не знам дали си струва. Quantity over quality, вика Иванчо. Но ако ви е харесало това видео, не забравяйте да оставите един и да се абонирате за повече много bullshit фитнес контент.